Ori and the Blind Forest. Набързо. Това е Keystone, отваря врати. Това е чекпоинт. Чекпоинт. Това е чекпоинт, който аз слагам. Ей, това са стени, които се разрушават. От мен това са мана кристали. Трябват ми за да разрушавам стени, за да си използвам повечето абилити, които не съм отключил в това видео. Това е мапа удар или нещо от този сорт. Той ми разкрива части от картата, които още не съм разкрил. Ей! Принципно, вече съм играл веднъж, но ми доскоча. Тъй че защо не? Цяло ние сме листо, което го издухва вятъра. И този дебелачка не съм много сигурен, ни намира. Ей! Цър мърмър. Така, не си спомням особено голяма част от играта, освен че номер 1. Хареса ми. Номер 2. Аз съм идиот. Не мога да удрям, нали? Не мога да удрям. Това не ми харесва. Мамка ти? Мамка ти? Добре, това беше идеята, нали? Да. Окей, как е идеята сега да бия? А, да, вярно. Нямам шега за това нещо. Какво съм намерил? Дух! Убий го! Хе-хе, спомням си тъгадина. Нагоре съм. Видяхте даже обжектива. Принципно много сладка и хубава игричка. С готин арстайл. Проблема е, че аз съм идиот. Не. Жаба жабура, 100 мушици хвана. XP! XP! Не! Oh shit. Sacrifice. Това са други аз. О, ново абилити, това си го спомням, yes! Yes! Чувствам се като идиот. Това камък ли беше ли тук? Не. Хора, обещавам, пръсна на играта, наистина. Пил съм я вече. Питах се да атакувам чуковете. Това, че съм е бил, не значи, че съм добър, нали? Стига, бе. Стига съм се опитвал да атакувам шиваните чукове, бе. Какво? Отивам ли на правилната посока? Не знам. Не отивам. Така беше лошо, а?
Имам паметта на златна рибка. Ще се напикая. Знам всичките ви номера, растения на смъртта. Това се ли може? Какво? Мрази се. Този път няма да ми набиеш демидж. Yes. Победих най-големия си враг. Неподвижен предмет. Маля, колко много ми се пикае. Не. Мало и ще се опикая. Къде трябва да отида? Горе. Продължир. Срещаме се отново. Огнедиш. Срещаме се отново. Бум-бум растения. Този път няма да ме оцелите. Левак. Оп. Опа, левак. Стига! Знам, че може да изглежда сякаш ще се опитвам да ги оцеля, но моля ви, наистина повярвайте ми, аз просто съм шит. Победени. Аз съм професионален олигофрен. Чакай, Йори, какво е спирит? Играта много говори за спирит. Спиритс. Духчета. За сега историята е, че Мукню! Както казвах, за сега историята е, че големия лош папагал клептоман е откраднал светещата топка. Знам, че това не натежава всичките. И то много. Но моля ви, приятели, трябва да сме смели и да продължим напред. Къде трябва хора малко. Така. Hollow Grove, Valley of the Wind. Не мога да направя шега с това. Оп. Чао, лошо. Най-вероятно трябва да отида долу, нали? Трябва да отида долу, да, трябва да отида долу. А не, чакай. Не съм да, трябва да отида долу. Yes! Yes! Това ще ми даде ли пърма живот? Yes! Не знам колко мога да се върна. Не, мога да се върна. Това е само low climb. Тичане. Нещо. Скачане, определено това е скачане. Трябва да се прегледам, паметта ми не може да е толкова скъпана.
Колко сте? Йо. Как? Как се държи на това? Press to open this energy door. Аха. Давам ти energy. Окей. Не, стига, моля ти, скип. Махи се. Майко ти шит. Анално. Ей. Подозирам, че още не трябва хора на там. Не, нещо пропускам. Аз си падам, идиот. Майко мила, трябва да се гръмна. Майко мила, колко съм тъп. Заболя ме палеца. Защо си мисля, че имам таблчем? Защо се опитам да скачам след като съм паднал? Абе, мама! Не мога да спечеля! Стреляй! Оп! Опа! Левак! О! Не ми стига, бе, брат, лечи, моля те. Какво съм олигофрен? Принцип, тази игра може да се сравни баяка с Hollow Knight, предполагам. Може би. Мисля, същия тип сайт-скролър с някаква готина историйка, в която героите не говорят истински думи. Паркур. Мразя тази игра. Лоша. Ела тук. Муци. Вече не искам да чупа вратата. Почвам си мисля, че не трябва да мога да отворя. Почвам си мисля, че не трябва да отворя вратата. Мразя се. А? Какво? Не, стига. Даже няма лайк. Майко. Не. Yes. Не стига, бе! Да, не е трябвало да хора на там. Да, но тук трябва да хора. Това Митри ли беше?
Бе, искам да тръгнах пак на правилната посока. Трябва го накарам да ме плюе. Изи. Опа. Моят най-голям враг. Неодушевен стрелящ предмет. Загрявам. Стиг. Не. Тук нагоре какво има? Мале, това как не ме оцели? Ще заподозра, че назад има апгрейд, който ще ми помогне за да мина тази следващата част. Понякога така правят игри. Аз така обичам да смятам. Бразят. Не, защо? Майко ми, колко съм прост. Аз съм Оливър Фред! Не. Стига, моля те, не може. Статистически погледнато... Статистически погледнато не би трябвало съм толкова прост, нали? Или по-точно... Все ще има момент на... на възхода, нали? Добре. Мога да установя, че пропускам нещо. Сега, какво пропускам? Това е извън силите. Добре, сега ще пробвам дали мога да прескоча. Мога. Просто има тайминг. Yes! Победна бира.